Техника за избавяне от страха. Почувствай къде в теб е страхът ти. Постарай се да го видиш. Как изглежда? С каква форма е? Какъв цвят е? Сега поеми въздух. Мислено го вземи и при издишване го сложи на лявата си длан. Покрий го отгоре с дясната си длан и започни да въртиш дланта в различни посоки, като си представяш как водениченият камък смила твоя страх и го превръща в прах. Увеличавайки скоростта на въртене, издишай дълбоко и се почувствай свободен. Ако това не ти помогне, ще ти дам парче глина. Когато те е страх, всичко, което трябва да направиш, е да моделираш от глината страха си и да го закопаеш в земята.